Здравейте, хора! Hello! Току-що спряхме на хотела. Ето го. То даже май хижа. Маля, толкова е красиво. Ето там. И сега отиваме да се чекираме. И пак ще се включим. Чус! Така, и тук май се влиза. Willkommen. Ето. Моля, толкова и там се вижда леко изналеза. Така, хора, беше доста екстремно, но влезнахме. Трябвало е в почтата да си видим плика с писмото и да си го отворим. Така изглежда хотела и сега тръгваме. Тук явно ще е закуската. Ето там е басейна. Да, сега тръгваме надолу. Както пише. Links. Така, тръгваме надолу. После влизаме в билярдната зала. И след това трябва да следваме тези стрелки до следващите стълби. Фитнес стая. Искам да я видя. За баби. Фитнес стаята ни. Виж, това ми е звука много. Виж колко много упражнения да правиш. Така. Продължаваме до следващите стълби напред. Значи, трябва да видим стълби. Hier finden Sie an der Wand. Да, какво ще видим тук, къде е нашата стая. От тук е топличко до парното. Така, стрелката се учи още натъм. Тук има още нещо, стрелката е насам. Търсим стълби. Ето ви стълбите. Биомасажа. Така, сауната е тук. Продължаваме нагоре по стълбите. Почва да мирише на хотел. И тук някъде трябва да пише къде е стаята ни. Не, то пише, че на стената ще има информация някъде. Навънка е снежно. Тук сме до 300. Тук са до 300. Не, то пише, че сме на този етаж. Няма стая там. А, не. Цима. Така, днес, да, нагоре. Да. Продължаваме нагоре. 31, 32, 33. Ето тук сме. Колко е красиво. Така. Продължаваме с нашия лист и с лабиринта. Искам аз. Добре. Тук сме? Да. Хайде, хора. Влизам в нашата невероятна стая. Бяла каква билетка има. Влиза. Чакай, не съм в кела, ела тук. Сега да се събуем. Не. Тръгвай. Така, събухме се и влизаме в стаята. Не кой знае какво. Ама за 150 евро на човек. Е да горе добре. Може че има гледка. И лампите му се сгорили. Но там май няма. Те свети, като ги светнем е добре. Имаме си мини телевизорче. И тук има лампа. Да. Балкон. Който я видя как се отваря. Сега ще ти кажа. Да, не знам как се отваря. Абе готинко е доста.
масичка за вечерта, за вечеря. Какво пише? След като се отвори, трябва да се дръпне това, ама как се отваря? От тук, ама това нещо го вади от пантите. Добре, вратата е счупена за терасата, очевидно. Може тази да може да се отваря. Да не ти падне на главата. Така добре, даже бих оставил малко да се проветри. Аутфита за днес е пума. За да ми е удобно през пътя. И сега... Какво е зишерно? Остави сега. Това искам да отворя. Но то явно щупено, защото това е след като го затвориш вече. Ами хора, дойдохме до Макдоналдс. Първо отидохме до Едека, до хранителен магазин, но той не работи. Макдоналдс също не работи и нямаме никаква идея откъде ще вечераме, защото днес е вечерта на бъдни вечер и изобщо не знам дали нещо ще работи. Плана, който имаме сега е да отидем до Бургер Кинг, който е на 250 метра. И ако и той не работи, да отидем на Lidl. Ако и Lidl не работи, може би ще отидем до някаква бензиностанция или нещо. I don't know. Hello! Хайде към Бургер Кинг. Do you if the party was over and our time on earth was true? Или... Да. It's false! Познайте какво, хора, нито Едека, нито Бургер Кинг, нито Lidl работи, нищо не работи. Ауди също и него проверихме. Абсолютно нищо. Просто нищо. Сега ще правим някой ресторант. Сега ще правите качев, защото или бензиностанция. Здравейте, хора, ние намерихме някаква пицария на центъра в града. И той се поръча пица. А пък аз не знам, ще видим от някой джунерджинца, дат ми се картофки. Но ще видим след малко. Здравейте, хора, сега аз не съм по-бански, но след малко ще го облека, искам първо те. И тук басейна, тук отзад имаме и сауна. И сега скачаме в басейна. И изобщо целият басейн е за нас, а пък навънка е сняг, както можете да видите. Може да отворим, ако искате вратата да видите. Не можем. Не можем. Както и да е. Но яко. Да. Chef, bitte schön. Ich bin hier nach Arbeit. Was ist los mit dir? Alles gut? Viel Geld, aber viel Arbeit. Aber das ist meine Deutsch bis hier. Jetzt du. Аз kann die das noch. Aber ja, ich komme nächste Woche auch Montag. Und wir sehen uns hier. Tschüss. Hallo Chef, und Wasser. Hallo Chef. Hallo Chef, außen ist kalt. Aber wir schwimmen. Защото
Дупките просто да падне първо. Окей. Не с гръбче, ами с дупките. Така се прекарваме на бъдни вечер. В сауната. Всичко е само за нас на топличко. Горещо ни. Точно така. Но не сме затворили, защото аз съм с клаустрофобия. И няма как да затворим. По-добре, защото иначе. Но пак е топличко. Да, ето тук се влиза в тази стая. Тук има душ, има си шампуан, всичко. За всичко шампуан има. Тук мисля, че можеш да си измиеш краката. Тук може да се коригнеш и тук вътре е сауната. Отделно. Много тук има кърпа. И тук има сушуар, може да се слушаш. Да, може да се слушаш. Искам да има тук какво има. Тук не е туалетна. Повече до басейна точно и навсякъде си има малки туалетнички. И така. Да покитлея малко. Сега ще умрем от ступ, като се ми догоре. Така че... Давай бързо. Чуваме да бегом. С моите сладки чифлички. Студено. Така, хора, аз си облякох пижамката. Сега излизам ето така. Тоест излизаме. За да отидем пак до някоя бензиностанция, защото преди не спряхме. И сега ще ходим до бензиностанция. Ето това ми е в момента аутфита. Тук ли бяхме? Да. И да се вземем чипси или нещо от сорта. Нещо за пиене, може би, сладко. И после най-вероятно ще играем джаги, билярд, нещо от сорта и после ще пуснем коледно филмче. Да, свободно. Свободно е джагито. А той не сама свободни джаги. Джагито. Да, така. Хора, Слада панталон. вие трябваше да дойдете между другото предния път с нас на билярд, но ще ви заведем все още един път, понеже така и така загубихме кадрите, понеже стария телефон нещо издаде багажа. Не, тук какво е? Трябваше да сменим. И така. При тази смяна загубихме, така че ще... И утре може да минем през фитнеса. Да. Билярда е тук мога да си поиграя после. По-късно. Моето местенце. Да сготвиш. Здравейте хора, ние дойдохме и на бюфета. Равно са от 8 до 10 е бюфета. Има корнфликс, някакви кашкавали вътре, ще ви покажа след малко. Има и мармалади, гутен морген и платчета. Закуската ни. Ние вече почти изядохме. След малко пак ще се сложим. Втора серия. Навънка снегът. Добро утро! Добро утро! Весела Коледа! Ние отиваме сега на фотосесика с фотоапаратчета. Моя фотограф. Закусвахме се и отиваме да хапва, да се снимаме. Хайде! Кукона. Така. Ето хора, вижте каква красота. Това е хижата ни. Много е яко. И пече слънце и небето е супер красиво. И сега ще правим. Става ли? Да. Ангелче. Охо, студент. Толкова е яко, няма никакви стъпки. Ще правя снежен човек. Моля, моля.
Супер голямата красота е просто. И там долу има една голяма уха, ама не се вижда от тук. Вау! Стъпка 1. Правене на снежен човек. Правим долната част. Но голямо топче трябва да е най-голямо от всички други топчета. Нашия снежен човек. Много е красив, нали? Толкова за днес, утре отново. Утре опит номер 2. Има една ръчичка само. Да, ето е ръчичката. То е едно рък. Hello everybody. И сега бяхме там горе на тази пейка. И гледката е уникална. Както навсякъде в тази област. Само ако имахме ски, ще е много по-яко. Ама ще видим сега като им към града, може да видим да си купим от някъде. Hello! Много красиво. Готова ли? Да. Ще се прибиш. Няма. Здравейте, хора! Ние дойдохме в Макдоналдс, понеже имаме няколко купона за безплатни картофки и кафенца. Вземем картофки с... аз ще взема едно детско меню, после отидем до Бургер Кинг и оттам ще взема и детското меню. И така ще ви покажем. Тук сме в момента в Байре-Ут, нещо такова. Байре-Ут се казва града, в Макдоналдс. Ето така изглежда. Разберете как те гледа. Да. Ето това, което си взехме. Всичкото е безплатно. Имахме няколко кафенца, ама не сме се взели. Понеже имаше гадже, което работи. Паркирахме се и дойдохме уж да видим нещо, да седим за вечеря, обаче пак нищо не работи. Обаче толкова красиво и тук. И тук да се седнеш, да се наслаждаваш на гледката. Здравейте, приятели! На нашата принцеска Селенка малко е студено в момента, затова няма проблем, ще я заместя малко аз. Апдейт, на центъра сме на кой град? Нямаме си на идея на кой град, но сме просто на някакъв град. И се търсим да хапнем. Разбира се, без хапване не става. Погледнем колко е голям център. Бяхме на Макдоналдс, сега отиваме да ядем друго. Ето това е, приятели, центъра. Обаче като е затворено всичко изобщо. И много хубаво мирише на този център. Хело, хора! Ние се прибрахме. И днес има малко повече ядене от вчера. Имаме картофки от Макдоналдс, чипса после за филма, пица от вчера с гъби, която аз няма да ям. Аз взех доматена супа, плюс картофена салата, плюс още една салата от един ресторант. Да. И какво си взе? Чили con carne. Къде е? От бензиностанцията? Къде е то сега? Ето на шкафа. Друго? После... Той, ама аз имам пица и чили con carne. Да, това е. Това ще ни яденето общо взето. И утре намерихме си готин ресторант, който е яко, защото утре ще сме на ресторант. Намерихме си ски. Да, намерихме, че в хотела има и ски, и шейни, което е много яко, така че утре ще е готин ден, ще забавляваме. Хора, така приключваме първият влог. Някой гледа новините. И ще се видим във вторият влог, когато утре ще караме ски, най-вероятно. Ще видим с ските как ще стане, обаче със сигурност ще караме шейни. Така че ще се видим вече утре.